Какво става, хора? Аз съм Павката, днес играем Clash of Clans. Това е моят първи епизод. Аз съм Танхаус 7, 52 ниво. Това ми е профила. Единиците, спеловете. Имам Барбериан на трети като херо. Най-много съм събрал 1550 купи. Сега имам 1484, защото повече фармя с Барч. Това са моите армии. Обикновено фармя с най-горната или най-долната. Най-долната, когато нямам толкова еликсир. Тази, където виждате 7 дракона и 12 хограйдера. Това е за ларове. Това е клана, в който съм. Нитровойни. 7 левел. Много добър клан. Дават ви каквото искате. Всеки, нали, е добре дошъл. Двете битки в Лара са задължителни. Първата битка трябва да е едно ниво под вас. Втората, който пожелаете да атакувате. В момента има Лар срещу Кобра. Да. Нека да искаме нещо. И да ви покажа някой дефенс лок. Примерно този с 28 гиганта и 14 уиза. Ще го забързам. И той ги пуска тук. Giant бомбата ми бъде маговете. После ще отпълня 4, защото гигантите ми бавно бият. И да. Тук времето ми не стигна. Или просто той е сареннал, не знам. Но не ме взима нито една звезда, само няколко процента. А ето този дефенс лок, 84% и една звезда. Тук вижте ми базата. Това, защото се бях забрала. Тук от долната страна са ми нещата, които не са макснати с 7 лева танка. Тук са ми стените, а тук са макснатите неща, освен танка. И мисля, че трябва да видим, защото е твърде силно. Така. И да, той тук пуска няколко гиганта от клан Кастълс. Касъл, както и да е. Маговите ми ги убиват. Убиват неговите магове. После следват драконите. 2-3 дракона живеят. И да, това е. После стига до тук и така. И мисля, че имаше още един по-така. Да, ето го. 30 гиганта и 12 визарда. Той реша всичките гиганти да си ги пусне ето тук. 30 гиганта. Тая бомбичка нищо не им прави. И мортара ги би. И какво чуваме? Клан Касъл да излиза. 2 валкири на макс. Бум! 3 гиганта в рип. Изи. После пуска маговите, стигат някъде да е тук и умират. Няма смисъл да гледам повече. Така. Тук не помня какво се е случило, но май ще е пак с валкири. Или с Giant Bomb. Да. Той пак слага всичките. Не запазва се 10. И да. Giant Bomb. Бомбите нищо. Не баш нищо да ни направиха, но не свършиха кой знае каква работа. Аз си ги преместих на лицето, я сложих ей тука, пък двете Giant бомби е тук. Но както и да е. Тук е интересно. Аз е тук. Той от тук ме атакна също. Тук имам 3 трапа. И тук най-вероятно гигантите му се е свърчили половината. И да, това е, той не успява да ми вземе една звезда. Уау, Арчер Тауър ми на колко стана. И така. Така, тук предателя. Предател.com иска гиганти.
примерно по-хубав. Ето, 470 еликсира. Вижте, почти максната танхал седмичка. Еликсир колекторите отвънка. Голд също. Не са закрити с нищо. Просто спамите барч техниката. И много лесно фармите. И предположение, че войската ми иска около 20-30 хиляди еликсир. Аз взимам 470 хиляди. Това е много голяма оферта. Вместо както някои хора постоянно нападат с дракони. А пак това иска към 300 хиляди еликсир, примерно. А те най-много, примерно, ще вземат 200 и нищо. Затова, че това не е оферта. Освен ако не искате 100% звезди, примерно. Нападайте с барчови, примерно, ако сте танхал 7. И да, се забрах мисълта, защото съм много мен. Както и да е, тук мортара просто ми изтрепва арчерите и да, кенаните ги довършват. Така, да пуснем някой друг атак лок. Този, например, нямах какво да правя тая войска. Исках да използвам за Лара, обаче Лара свърши. И тук просто я спамвам по грайдерите и драконите, да се опитам да стигна до еликсира, дарк еликсира и да взема 1000 дарк. Не баш 1000, защото и в танхала има, но чакай, аз не взимах. Да, аз взимах и танхала. Мисля, че взех всичкия дарк. И аз главно това целях и аер дефенсивите направо ме разцепват драконите. Взех си тук тебе някой голд еликсир. Доволно. Не е като за, примерно, да съм... Дал съм 300 000 еликсир и съм взел 100 и нещо, но това не ми пука особено, защото то лесно се фарми с барч. Техниката. И да. Това мисля да е за този епизод. Показах ви моят профил. И чао, аз бях Павката. До следващия епизод.